Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието и от корицата, днес ще се посъстезаваме малко на паркури. А преди да започнем, ако искате още подобни епизоди, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да ви припомня, че може да пазарувате евтини игри от G2A, а линк към техният сайт ще открите долу в описанието. И разбира се, ако се нуждаете от услуги на BG, може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22. И последно нещо преди да започнем, днес в 16:00 сме нажила Facebook страницата ми, линк към която ще открите долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гиране. А, ясно! А, слушай, ще спорим някакво. Серберус! Няма... Значи това е сервера, така ли? Явно. Да бяха сложили три глави поне отпред. Хот докчета. Shadow Hex. Monster Hex. Айде, няма да се шибаме. Ще караме като културни, непримитивни хора. Е, как хубаво издрифтих. Пребах се. Василе, подкаст, подканите. Не знаеш, че тръгнаха на трапишки. Глейк. You got jabated! You got jabated! Е, буквално нищо не се промени. Е, така да е. Нищичко. За тебе ще се промени обаче. Майде! Ого, слушам това! Не! Тир! Сервер! Сервер! Давай му! Къде, да си, къде ли ще се завъртиш ти, паткан? Никъде, аз съм Цербер. Ууу, още Цербери. Церберът ми е много по-добър от Цербера ти, ела тук. Добре, монстъра. Ела ще настигнеш, ще ти изям. А, изяш ме. Цербера е канибал, ела тук. Къде че е за бе? А, ти се смъкнал надолу. Нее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 ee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 e
Мизерник. Това ми стана втория път. Ускурейшън. Давай, сервере, давай! Давай, вихаре! Удушвам те. Миришиш на друг сервер. Охо, шибай се, шибай се. Кок шит. Шибай се. Не знам къде се спря толкова там. Ими не знам и аз някакви тупоти. Аз тук не ме спря толкова колкото тебе, това е добре. Айде да се извлачиш някъде. Искаш ли сега да те блокирам, а? Ай, опитай се. Врум. Е, сега табелката ще спре. Господин сервер! Аз не видях, че има изкачване между другото. И беше късно. Само те видях как... Брат, бич, махни се, бе, като не мога! Виж го какво направи това, бе, ми джиджи! А това си ти, бе! Не съм аз. А къде си? Аз съм напред. Шо бях втори, като беше пред мен. Явам, че чекпоинтите са някакъв тъп поставили от това. Да. О, брат, това бич! Сервера ти е много по-слаб от сервера ми. Ще намериш ти някаква дупка. Само да не е твоята дупка. Няма да отговоря на това. Леле, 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 леле. Виждам го. Не! Падна! Давай, сервера, давай ускори, малко да го настигна. Спокойно, аз съм още назад вас. Не се притесняй. Демит, как би стърва? Пред мене ме беше блокнал супер дълго. Как го изтървах, бе? Това ще е бавно настигане. Трябва да се концентрирам. Але, ама то накрая е много гадно. Не трябва да правя глупости. Има още едно такова, демит. Ето го монстъра. Това се е. Умри. Не, това е мое състезание. Мой Няма значение, предното беше твоето. Не съм казал. Сервера е на всеки, който си иска сервер. Не! Само моя.
Сервер е за всички. Не! Аз се боря за общото благо, а ти се бориш за себе си. Това ще спечеля. Падни, бе! Е, тука ще се стресеш, монстър, вярвам го. Ой, Цербере! Довори! Стреси се, монстър. Какво има да се изтрясвам тук? Кажи ми, че това не е стена отпред. Не виждам. Добре, да много не е. О, добре. А, тук е гадно. Е, шо ме спря, бе, забавник мръсен. Това се падни там, ако си изслужиш, там мога да те настигна. Казах да се изслужиш, ако не ме чуя. Да за какво? Да се изслужиш. Добри Цербере! Добри! Ей, тънката ти лайс намръсна. Падна ли бе? Не, виж тук е, на тънкото си. Криволичи, криволичи! Една те настигна, затова карам бързо. Нищо не виждам, това е толкова бъгнато. Давай, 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 давай. Серверите не се оставят. Само ти. Айде бе, един чекпоинт до финиша. Няма, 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 умри, умри, умри. Виждам го! И аз те виждам. Ааа! То си изпардаш. Но аз трябва да се изправя тука. Мамка му, той е назадна. Значи трябва назад. Мизерник, читър. Към читър, бе. Ще паднеш, Василе. Айде, ускори, бе. Бавен сервер. Давай, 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 няма. Ще паднеш. Няма. Даже знаеш какво? За твоя гадна работа ще го завърша назадна. Не, не, пади. Сервера ти е много по-слаб от сервера ви. Finish line! Мамка му, бе, ако не се бях подвел по началото, бе, мамка му. Ма брат, чакай са. Това е по-рядко име като цяло. Не, така, отначе, айде не, дай му. Да бе, няма да говоря за името си, честно. Пак ти мизерника. Няма да те шибам, лекичкото да коснах без да иска. Искам да спечеля съвсем честно и почтен. Което означава... Не, бе, майка ми, брат! Мраколеса. Право мраколеса. Мраколес, бе, брат, защо си така буква го исках да шибам? Ай, той ще криволичи наляво и надясно, бе. Но те мраколес, бе, абе, бе, му карай те, бе, вашите се. Не, защо, защо, не, трябваше без контакт, мамка му. Всеки път го правя това. Казвам да е... С... Карай! Карай, бе! Мраколес, моля те се, бави ги. Бави ги, бъди мой приятел днес. Пиче, бе, брейк, чеквай тапак. А, то ще го баннем. Машин 22. Пича кара като бабичка и накрая ме брейк чеква. Разбира се. Ти заслужаваш всеки да те бягам от него, защото знам, че се опитва да му убие. Вижда му как се мъчва. Ма някой приятел зад мен, Виктор Бомбата. Майна му да си ден. Обе, ти каза, че играеш по-долу. Аз нищо не съм ти направил. Казах, че ще играя съвсем честно и те забих. И накрая Мраколеса ми каза, кое какво? Кое ще правиш? А, мерси колега, жив и здрав. Малко те предсаках май обаче. Няма. То хората си. Надявам се да не се беше опитал да ме убие, всъщност да ми помага по-скоро. Па ти ли си червената кола? Къде? Ти ли си червената кола? Има една червена кола. Знам. Мисля, че си ти. Май не съм. Ами искам се, не мога да... Не помня дали беше червен в началото, не ти гледах пак. Не съм. О, това не го видях. Аз съм с розова, бе. Не ми даря да извинам чат. Извинявай, пичага. Не искам да те забавя. Значи просто ми изглежда като червена. Лекичко, лекичко. Брат, не мога да си настроя камерата. Слушалките ми падат. Абе, всичко ли е срещу мен днес? На сека, де си? Аха, ти си бил върху чекпоинт. Ни нам. Де, то няма къде да паднеш, бе. Има.
Защо? Аз ма умен ли съм? Как можа да го кажа това? Оле, Боже, какво ми има? Карма, мейби? Или как? Не, просто... Толкова не съм играл от играта, че съм забрал как да се контролирам колата като хората. Ау. А ти като трайхардиш по тоя ролплей, бате, по цял ден, мале. По цял ден? Ти се научил да караш като правка. Не, 6 дни не съм пипал компютъра почти. Какво ми говориш? То пич бута определено. Кой е пич? Машин 22. О, да, той е в началото, знаеш как ме размъндръс. Ще го оправим. Е, това не част е бута, не, ама беше шибовита бутка само към Васил. Която ми преба цялото са. Някой ме настигна. А, ти настигнах и не го скочи, защото мислиш, че трябва някакъв. Да, който... А, добре, ти още път падна, ес. Мъкни. Бе, няма те потъм този път наистина. Ох, бе, стой, бе, фончо, бе! Честна монстърска. Васе, честната монстърска малко не мога да спре. Карай! Ай, карай, бе, бате. Той, бе, тука е фончо! Бе, посиме да мина и си говори с фончо. Не, няма. Леле, каква глупост направих. Той, бе, човек, стой малко. Стой, той иска да ми вземе местото. Какво, бе? Аре, дай ми по място. Не, не мисля да си говори с нея. Айде. За пиене искам. Остана тук, бе. Ааа, жива и здрава да си, мерси. То, кога стигна до там, бе, бате? Какъв сок, къде? Ей, за силняк. От калфа. Give it to me. Yes, sir. Ех, вашите табели. Моля. Падни, бе, Васко. Измъндра съм животно такова. Пасе. Кой те пасе? Настигам те отново, за трети път. Настигаме, маняк. Аз искам ти мястото. Искам ти мястото. Що? Много е хубаво. Аз не мисля, че ще ти помогне с нещо това място. Да ми помогне много, ама ще ми е приятно на сърцето и душата. Ти нямаш сърце. Не имам душа. Кой те излага? Майка ми. Пасе! За къщица някъде! Няма! Леле, и тук за малко да се измандруса. Измандруса? Това е нова дума. Не, ще карам бавно майната. Не! Мерси за мястото. Е, сега ще сбутам. Не, чакай, аз не те бутам. Бутна ти ме бутам. Това освен в началото. Пътни ме. Не го броим това. Това беше закачка. Пътни бе, изсъхналец. Ти пъдни. Ти си по-изсъх. Падаш! Айде! Дай му! Врум! О? Лепко. Къде са им знаците на тия хора? Къде са им знаците? Майната е. Yes, и на тебе и на всичко, брат. Обичам те, благодаря. Изчезвай. Не. Виж са, чакай, не мога значен път. Аз как да се състезавам, като не знам ограниченията на състезанието? Как е възможно? Мате, майната ви, бе! И така, тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още GTA 5 състезания, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сиите всеки ден. Към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай, до следващия път!